си, защо не го вдигаш, професор Павлов? Аз се снимам. Имам ли ангажимент? Няма да събирам допълнително. Каза ми, Мирела, тя се заплака. Викам, спокойно да не е чу. Знам, трябва да снимам нещо в конференцията. Много ти се За нас е сигурно си. Защото аз не съм видял. No place to be ending, but somewhere to start. No need to ask, is it smooth operator? Smooth operator. Smooth operator. Smooth operator. Coast to coast, night into Chicago, what's your name? Across the northern south to Colorado, love for sale. Even in space, we minimum waste and maximum joy. City lights, business nights, we moving across three skies. Words, hold my hand, song, and let me sing forevermore. You are all welcome for all I worship. As I'm reflecting back on my life, I will live life the same. Скъпи приятели и колеги, разрешете ми че си позволих да се обърна с вас като към приятели, но едно такова сериозно събитие, което вече правиме, Висшето училище, Асоциацията на застрахователите, Асоциацията на пенсионно-осигурителните дружества и фондация Гаврийски, може да бъде направено само с приятели. Най-интересното беше следното, че днеска, когато така рових документацията, сами аз бях изненадан, че това е 6-тото връчване на годишните награди за застраховател на годината, пенсионно-осигурително дружество на годината и наградите на фондация Гаврийски, които всички ги знаете. За мен това вече има традиция, има история и смятам, че този процес вече е необратим във времето и в пространството. И как се казва, надяваме се, тук е господин Данчо Данчев като най-млади от четиримата, един ден и ние да получим някакви награди след 10, 15, 20 години. Преди да дам думата на подред, както е по сценарий, искам да ви прочита поздравителен адрес от министър-председателя на Република България. Уважаеми дами и господа, позволете ми най-сърдечно да ви поздравя по повод връчването на наградите за застраховател на годината и пенсионно-осигурително дружество на годината 2013. Това е високо отличие и признание за номинираните и носителите на наградите. Сигурен съм, че отличната работа, акуратността и коректността към българските граждани и бизнес са в основата на вашия успех. Продължавайте в същия дух, защото съм убеден, че България притежава много достойни професионалисти в застраховането и пенсионното осигуряване. А форуми като този само засвидетелстват този факт. Желая още много успехи на добър час.
Пламен Орешарски, министър-председател на Република България. И както знаете, ние се славяме с това, че всичко го правиме много бързо, т.е. всеки един продукт, който се появи, ние го правим по най-бързия начин. Затова повече няма да ви говоря аз, а тръгваме конкретно към най-важният етап от нашата работа – връчване на самите награди. Преди това имаме една молба. Моля ви, тези, които получите наградите, затова сме направили това място тук и имаме фотографии и молбата на всички, които снимате, поне за една минутка да заставате, за да могат да ви направят най-хубавата снимка, която утре ще излезе по всички средства за масово осведомяване. И така, господин Данчо Данчев, председател на Асоциацията на застрахователите, заповядайте. Добър вечер и от мен, уважаеми колеги. Първо събитието искам да кажа, че не е предизборно такова, така че никой да не се притеснява, че е тук в такава форма. Това в рамките на шегата, тъй като предхожда едни избори, които не знам по каква причина много хора твърдят, че са изключително важни. Вероятно е така. В частта за застраховане връчваме 3 награди и тази година. Общо застраховане, живото застраховане е най-динамично развиващо се дружество. Нещо, което можем да се похвалим, че през миналата година, може би беше ключовата година, в която застрахователният бизнес обърна тенденцията и от лек, но сигурен спад последните 4 години, в момента във всички сегменти, като в частта живото застраховане най-вече имаме ръст на застрахователните премии и по-хубавото имаме подобряване на показатели като технически резултат и печалба. Искаме се да си го пожелаем и за 2014 година, този темп да остане. И това зависи, разбира се, преди всичко от нас, но и от икономиката. Да си пожелаем една спокойна година и в икономически, и в политически аспект, за да имаме спокойствие да работим. И така да започнем с наградите. На нашия сектор не се пада да сме първи. Първата награда ще бъде най-добър застраховател в общо застраховане. Искам да поканя нашия нов стар ръководител да връчи първата награда, госпожа Агайн. Благодаря, господин Данчев. За мен е голямо удоволствие да връча първата награда от името на Комисията за финансов надзор. Бих искала да кажа, че за нас е особено важна репутацията на поднадзорните ни лица, на всички, особено на застрахователите за мен. Надявам се да се подобряват все повече отношенията на бизнеса с държавата, в това число и регулатора. И разчитаме, че тези отношения ще се градят на взаимно доверие, както между нас, така и с потребителите. Веднага бързам да кажа кой печели наградата тази година. Това е ДЗИ общо застраховане. Уважаема госпожо Агайн, скъпи колеги, за мен е огромна чест да получа наградата за застраховател на годината в частта общо застраховане от името на ДЗИ общо застраховане. Бих искал да посветя тази награда на търговската мрежа на ДЗИ и на брокерите, които са основните партньори на ДЗИ, защото благодарение на техните усилия ДЗИ за поредна година получава тази награда и съм сигурен, че те ще направят абсолютно всичко необходимо до година пак да получим наградата, така че ви благодаря и приятна вечер на всички. Със всяка година конкуренцията става в
все по-динамична и тази година Дези победи Полстрат само с една точка, 155 на 154. Като третия също е на 4-5 точки и в общи линии първите 7-8 компании са в рамките на 15 точки. За съжаление, все още това не се отнася в такава степен за животово застраховане, където имам честа да връча наградата и за победител и тази година с разлика доста чувствителна от 12 точки, отново е зад Алианс България Живот. Благодаря на комисията, че аз бих казал за радост, не за съжаление. Съжаление на пазар. Добре. Прав си, да. Благодаря на комисията, че е оценила нашето животно застрахователно дружество и това се дължи на усилията на всички наши мрежи, всички посредници, които работят за нас и пожелавам на животно застрахователното дружество Алианс България Живот до година пак да вземе награда. Благодаря. И остана най-динамично развиващо се дружество. Наградата ще връчи доцент Вазов. Само че ще започне с малка шега. В живота на един човек, така съм определил, че има 3 периода. Първият период е, в който участва във връчване на награди. Вторият период, в който почва да връчва награди. Третия последен период, в който му връчват награди. Така че аз съм сега във втория период, в който все още връчвам награди. И искам така с удоволствие да обявя, че за най-динамично развиващо се дружество за 2013 година, това е застрахователно дружество Евроинс. Има ли представител на Евроинс? Заповядайте. И в интерес на истината, ако има конкурс в България за най-красиви награди и стилни, трябва да ви кажа, че и това ще спечелим. Заповядайте. Може ли към нас? Ще застанете. Погледнете към... Така, кажете нещо сега. Ами аз лично съм малко изненадана. Благодаря от името на Евроинс за наградата. Аз съм от най-новите членове на този екип. Предполагам, повечето от вас знаете, че в края на годината те купиха портфела на QV. И аз съм бивши изпълнителен директор на QV, управител. Така че благодаря от името на Евроинс за наградата и за оказаното доверие за тази награда. Направихте част от тази вече традиционна, доколкото и вие казахте, 6 годишна вече проява на награждаване на най-добрите, работилите добре през годината застрахователни и осигурителни дружества. Аз колкото и да се опитвах да предразположа господина Баджиев, предварително да ми каже кой ще награждавам, как ще го... Той по никакъв начин не издаде и ето каза, отваряш един плик, четеш,
казваш и викаш наградения. Това трябва да свърша аз сега. Годишна награда Пенсионно-осигурително дружество на годината 2013 за дейността на допълнителното задължително пенсионно осигуряване се присъжда на Пенсионно-осигурителна компания Доверие АД. Добър вечер. Разбира се, че се радвам за поредна година да съм тук и преди да кажа няколко думи по повод получаването на тази награда, няма да пропусна да благодаря на организаторите, че наистина превърнаха това събитие в традиционно и по кратките разговори, които имах с колеги преди да стартира то, разбирам, че наистина всички се чувстват много добре, когато дойде този момент. Получавали сме и друг път награди на това събитие, но трябва да призная, че тази година приемам тази награда с особена благодарност и с особена признателност. И това е така, защото изминалата година беше доста трудна за пенсионно-осигурителна компания Доверие. Ставахме жертви на клеветнически кампании в медиите, ставахме жертви на всякакви публикуване на всякакви факти, свързани с неща, които изобщо не са се случвали в Доверие. Разбира се, всичко свързано с онази злощастна сделка, която вече няма да се състои. Но така или иначе да приключим този период за получаване на награда е повече от странно за нас и наистина много благодаря. Годишната награда Пенсионно-осигурително дружество на годината 2013 за дейността по допълнителното доброволно пенсионно осигуряване се присъжда на Пенсионно-осигурително дружество Алианс България.